И така, какъв е отзвукът от 2018-та? С коментар в студиото е психологът Росен Йорданов. Здравейте, добро утро и добре дошъл. Добро утро. Какво ще запомните от 2018-та? Какво виждате вие през вашия професионален поглед, което ние не видяхме? Трудно е да говорим нещо твърде различно от хрониката, която вие представихте, но все пак аз си имам своя поглед и той е малко по-различен от емоционалната динамика, която като цяло, когато се подреждат определени събития, могат да внушат на зрителя. За мен миналата година не се различаваше толкова драматично, като типове, видове престъпления, или като динамика на тези престъпления, или като честота на престъпленията толкова. Напротив, даже ако се погледне чисто статистически, съм сигурен, че те ще бъдат по-малко от предишни години. Това, което за мен обаче остава, е, че се затвърждава сложността и трудността да се предприемат наистина по-сериозни мерки за промяна, дори думата реформа не искам да използвам, в начина по който се мисли в тези системи. Много е трудно, как да кажа, с годините се е наслоило едно такова разбиране в обществото, че това са едни тайни, покрити в мъгла системи, в които се вижда само как отделни хора и лица се сменят. Но не се вижда всъщност, че там трябва да се смени начина на мислене. Там трябва да се смени начина по който какъв се трябва действа. Трябва да е начина на мислене? Ще го кажа кратко. Трябва да е модерен, примерно. На първо място трябва тези системи да разберат, че живеят в различна медийна среда. Това не е онази среда. Значи, ще го кажа така, по времето на комунизма и в началото на началните години, поради тази секретност или конспиративност, в която бяха увити всички тези системи, общо взето медиите нямаха сериозен достъп. Всичко, което се случваше, оставаше тера инкогнита. Разбира се, това беше място и среда, в която трябваше да се развиват някакви митологии. Колко били големи професионалисти, какви били невероятни и така нататък. Аз няма да казвам, че аз съм бил голям професионалист. Аз, напротив, когато започнах да работя, бях буквално на чисто. С моите колеги започнахме да разработваме нещо напълно ново, като профилиране, работа с полиграф. Не, че преди го е нямало, но той се използвал по съвсем различен начин и за съвсем различни цели, с съвсем различна резултатност. Ние започнахме на чисто нещо. Така че, когато медиите и обществото навлиза в тези системи, то започва да вижда, че те са с модел и начин на функциониране, както организационно, така и ценностно, от други години. Буквално бих казал, аз не случайно използвам често думата Happy Sots. Добре, това има ли връзка с изказването на заместния главния прокурор Иван Гешев, че всички светнаха като коледни елхи? Че вече всичко е явно? Или... Не. Вижте, хората все още не разбират колко е важно между полицията и органите, които се занимават със сигурността на обществото и самото общество и хората, да има по-голямо доверие. И че това доверие ще се случи през начина по който самите системи работят и начина по който хората довършват и реализират своите задачи. Понеже говорите за институциите и тяхната ефикасност, смятате ли, че през тази година ние се справихме, България се справи с организираната престъпност? Ето, видяхме 1 милиони събирани в куфари, кутии, швейцарски сметки, показни акции, арести. Ето, вие използвате думата показни. Всъщност, аз това, което се опитах и ще довърша това, явни, което бях почнал да казвам. Явно, коя е правилната дума? Правилната дума е да се покажат тези акции по начина, по който те се случват. Защото бяхме свидетели на това, да виждаме акции, които крайна сметка и престъпления, които се разкриват, и всъщност пред обществото те имат съвсем друго звучение и съвсем друг вид. Много от примерите, които видяхме тук, включително и с работата по убийството в Русе. Убийството в Русе на журналистката. Общо взето там добре се справиха всички колеги. Къде не се справиха тогава? Имаше и случаи, в които не се справиха. Например, случая с шесторното убийство беше изключително зле разследван, представен. Няма ресурс или какво? Не, защо? Не само до ресурсите. Вижте, тук, ако опираме до ресурсите, говорим за това, че винаги някой може да каже, сега той е излязъл тук от системата и говори, че едва ли не той е бил по-добър или неговите колеги от тези, които са сега. Не става дума за това.
Става дума за това, че някои от начините, по които се гледа и представят на обществото тези случаи, по които се работи, трябва да бъдат представени по един съвременен, модерен, разумен начин. Случаят с Иванчева как беше представен на обществото? Вие Разпалих се, защото аз не издавам присъди, но смятам, че в този случай, от това, което аз успях да разбера от данните, които излязоха и в медиите, от това, което се видя, имам си своето мнение. Но драмата е, че не мога да говоря за присъда, но смятам, че доста добре някои неща се случиха. Кои? Това, че имаме реални улики и събиране на доказателства. Само, че след това всичко се превърна в една истерия и в една, почти политическа патетика, в която се драматизират. Аз имам наблюдение от престоя на тези дами в затвора по лични, познавани хора. Кой стои за тази политическа патетика? Да. Що ме политическа? Предполагам, че стоят хора, които са заинтригувани. Въпросът е, че начинът, по който се започна и се представя тази ситуация пред обществото, накрая ще докарат да направим един човек герой. Аз имам обаче и други данни, които не мога в момента в ефир да обявявам, които не ми показват, че този човек е герой. За да се ориентираме във вашата гледна точка. Функционирала общината. Как е? Аз работя със Столична община. Не са се подписвали почти никакви документи, че в тази младостка община хората, нали, избраха госпожа Иванчева. Имала изключителни трудности административни при работа с районното кметство в Младост, докато госпожа Иванчева управлява това звено на Столична община. За това никой не говори. Как са се движили административните процеси? Защо никой не говори защо? За това? Защо? Не можем винаги да стигаме до предумисъл в нещо. Защото не се знае как да се направи. Защото не се знае как да се поднесе информацията. Аз съм имал много случаи, в които е трябвало да представям пред обществото даден случай. Имам личната трагедия със случая Пепи Терзийски, когато всички бяха буквално щеше да бъде свалено на правителство. Аз знаех каква е истината. А истината е, че майката на Пепи го уби. Покрай тази истерия обаче, хора, които заслужаваха да получат наистина обществено порицание и наказание, включително хората, които са се грижили за нейното психично здраве, нейни роднини, те останаха в сянка. Те останаха герои. А бяха нападнати хора, които нямаха нищо общо с това. Да? Самата Иванчева каза, че е на ръба на психическия срив. Да. И? Вашата оценка? Всеки може да каже всичко. Вие как усещате нещата? Вие наблюдавате този процес? Аз не мога да усещам дистанционно нещата. Не съм маг. Аз съм психолог. Това, което мога да кажа... Усещате, защото казвате, този човек за мен не е герой. Значи, защото не може да е герой човек, който... Не може да е герой човек, който е написал сигурно над 300 жалби. Човек, който има определени факти и аргументи, които са очевадни, и ти ги отричаш. Значи, това означава, че вижте, в България се толерира пълната липса на самокритичност. Същия ли е случая с Баневи? Не мога да кажа с какъв е случая с Баневи, но мога да кажа друго. Аз не мога да влизам в подробности на случаите. Случая си позволих с госпожа Иванчева поради факта, че аз работя от години, имам контакти с Столична община, имам контакти с общините и имам контакти и с затворите. И получавам различни данни, които ми показват, че тук това, което се вижда от обществото, по медиите, не е онова, което реално се случва. Проблемът не е в медиите. Проблемът е в начина, по който се представят всички тия факти. Надявам се през 2019 всички факти да са на масата. На финала искам леко да сменя фокуса. Убийствата на жени белязаха тази година. За какво говори това? За диагноза на обществото или? Съжаление, аз съм го казвал на друго място, няма как да спрем тази драма. Винаги ще има такива случаи. За сега не сме измислили начин, по който да можем да спрем агресивния уклон на човек. За съжаление, жените стават също жертви, както и мъжете. Много мъже пострадаха също. Но въпросът е, че домашното насилие, насилието над жени, не е въпрос само на обществена санкция. Той е въпрос на какво? На психика. Съжаление, във всеки у нас дреме един агресор, който в дадени ситуации и при дадени условия се отключва. Благодаря ви много за този коментар. Психологът Росен Йорданов за отиващата си 2018.